Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite, където аз и Еласа ще играем мини игри. Ще можем да ставаме невидими. А, убих я! Убих я невидима! Да играем с лоу хак. Леле, това колко е счупено. Или да играем бомб так. О, не аз съм. Разбира се, ако желаете още такива мини игри след като изгледате епизода, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Освен това, ако желаете да подкрепите мен и канала ми, може да използвате Supporter Creator кода в Fortnite ShadowHex. А сега ви оставям с зирото и ви пожелавам приятно гледане. Охо, някой ще е TNT-то и трябва да бягаме. TNT Exploding King. Ето го! Това е так, пази се, ще ти го фърнат! Ми не съм, е. Вама са! А, то е пена! А, не! Стига, брат! Умря ли? Не съм да умирам първи. Така, о, не съм TNT, то ето го. А как го да, как го продаваш? Не знам, сигурно като питнеш или... Знаеш, че е в тебе, май? А, не, не, не. Шуш, разкарай се. Три, две, едно, а така. Умря! Останахме едно в едно. Къде е последния? Крие се, не. О, не, аз съм. Крие се. Къде си, жена? Студено. Ето го. Братка. Трябва да му цели с пистолет. Една. Айде! Мачкай! Добре. Добре. Invisible? Каквото... Айде, Invisible да видим какво става там. Това. Тук сме всички така... Аха, можем да станем невидими. Аха, ставаме... Аха... Окей. I see. Виждам те. Как се спална пред мене, брат? А, тук е някой строи. Оле! Някой ме бокса без да иска, брат, без да знае. Чакай. Аз се блъснах в някой. Ето те! Къде бе? Стой. Не, няма да стоя. Окей. Вижте, се блъскаме с тебе, брат. А! Аз е така ще играме. Къде отиде дара, бе? А, убих я! Убих я, невидима! Уцелих я, отчу! Къде си? Къде си, бе? Стой, така е тук. Пубе! Утрепах те! Добре, това беше яко. Така, чай да хилна. Хъпни си. Ама те другите! Добре ти отвори вратичката тук да си излезе. Да, благодаря. Чакай да хилна. Да, още едно имаш. Тихо. Това се гледате си. О, уцелих го! Ехе. Долу! Вие сте трима! Та, още един има. Той не се показва през цялото време другия. Къде си, бе, лош? Буквално сте един до друг. Аре, бе! Ейхе! Мачкай, тука ви изгърбих! Добре, бе, сенце. Това беше добро. Виж как е застанал. Това беше добро. Преди да продължим обаче напред, искам да благодаря и на днешните спонсори на видеото, а именно World of Warships. Като играта е напълно безплатна и целта в нея е да се шивате с кораби. Ние дори сме правили видео на нея. Като аз ви давам един огромен бонус, ако си я свалите от линкът в описанието. С него получавате награди на стойност 25 евро. Който включва 500 дублона, 7 дни премиум, 2 милиона кредити, тир 4 кораб и командир с 6 скилпоинта. Пак ви казвам, само ако се регистрирате и свалите играта от линкът в описанието, получавате тези бонуси. А сега да се връщаме към играта. Давай го него.
А, това такова, идват някакви стени и ти трябва да се пазиш ли какво? Да. Как е живе? Само че не знам как. А, ето как. О, аз си взех такова. И аз си взех такова. Какво е това? Еми сега ще затрудня живота на някой. А, някой ми фърли димка! Този някой май бях. Чакай. И аз ще димка. Не падам, нали? Кажем, че не падам. Ево, че не виждам нищо. Брат! Не виждам! Така. Пак не виждам. Стигава, брат! Я танцувай. О, я гледай какво взех, я гледай какво взех. Маре направи нещо. Какво взе? Я кажи какво взе. Спечелих, спечелих! Как бе, брат? Покатерих се! Покатерих се на него! More damage, more knockbacks. Аха! Тук май може да скрайна. Аха, така те като биеш и може да ги изпращаш някъде. Окей, окей. Не ме би, оу! Аре ме ред също да не ме биете, а! Ох! Мале! О, не, не, не! Е, той е на покрива! Той е на покрива! Аре, мене ще ми свърнат. Ама аре да си гледате работата, а? Не ми харесва. И на мене не ми харесва! Мале, мале! Оле, аз съм на ръба. Не, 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 не. Стига, бе! За какво не ми даваш? Не. Това беше много тъпо. На колко процент си, бе? Отгоре пише. На 800, ти? Аз бях на 794. Аааа! Айде! Ели как ти върта пак? Още веднъж, още веднъж. Умри! Браво бе момче, браво бе момче. Айде умри. Не! Това беше въсенце. Няма, 1000 демидж съм. Ето, ето на покрива изпрати всички, не знаеш. Да, да. Аааа, пустиняк мръсен! Сега ще изпратя нея! Върна се, върна се, върна се, май. А, да. Айде, това беше. Брат! Какво стана, бе? Зоната ме уби! Това ауто, ейм ли? Или? Не, дай това последното по-добре, или? Grapple battle, grapple battle. Не, ауто ейм ще е. Оле, с лоу хак сме. Мина лайк ит. Имам судолет, че. А то директно ти показа кой къде е. Да, това е с такова, с aimbot hack. А, на мен не ми дава да стрелям под... Леле, леле, това колко е счупено. Мой хап е судолет, че, брат. Да. Добре. Мъртъв. Тука няма какъв хил, няма. Така, шибайте се, шибайте се. Елчо! Стой да ям, бе! Стой да ям, бе! Няма да ядеш! Стой да хилна, бе! Защо не те цена при положение, че съм сейм бот? Ма то просто как, къде съм, не ме стреляш. Абе, стреля си, бе! Стой да зареди, стой да зареди, атака, мерси. Ай сега кой ще зарежда? Как бяга? Защо не мога да се кача, бе? Нис! Айде! Аз бях на 200 и нещо, между другото. Супер чудесно, благодаря, че ми го каза. Сега се чувствам много по-добре за себе си. Не сме го играли. Играхме го това, дето каза, че ти такова.
Така, айде ся. Да видиме. Боксфайтинга. Къде? Тръгна! Да питам. Трябва да правим тук, да сме били просто? Да. Аха. Само че FOV-то ти е... Аз много те уважавам. Сега ще умреш. Чакай, така. Ей така. Оп, долу. То се увеличава. И увеличава. Елчо. Колко сме живи? Ми... Май само аз и ти. Така ли? Там ли се криеш? Не ми харесва това, не ми харесва това. Знаеш, че не мога да устроя много добре. А, оправи се. Мале, какво се случва, брат? Какво се случва? Аз нещо не виждам! Къде си, бе? Аз съм долу, пич! Умря! Да, ако мога да те видя. Оу! Ойде! Тък му хилвах, аз бях на 35, брат. Аз нещо не виждах вече, камерата толкова си изкриви, че... Че виждах от Еверест. Пак ще сме невидими. А някои хора май не знаят да го изпо... Nevermind. Знаят, всички знаят. Nevermind! Обаче виж този път колко всички по-претълзиво играем. А. Я се покажи пак. Е, много по-сърни. О, оцелих я! Всички са тука събрани. Мале, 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 мале. Тук е някой строи. О, масенце. Аз почти я пръснах. Убит! Бе, как ходите? Ето те, ето го възмем. Ох, то... Не! Нямам патрони! Ела, ще ти дам. Ей, как ми стах! А тук някой се е скривал това. Оп, оп, оп. Умря ли бе, жив ли си? А, не знам. Аха, окей, виждам те, да. Къде сте, бе? Тук от тебе, буквално. Буквално... Ето, ето. Право бъбреците, брат! Трепаха, бе! Виждам, да. Мали, трима сте, трима сте! Янито е на най-много. Елчо, какви си тия измами? Шибай ги просто, те са в кръка! Зад те! Еее! Трябваше да се не видим за още по-дълго, брат, и накрая просто да убия някой. Така, ай ся. Само ако... Мале! Мале! Спид хака, брат! Джедай хака от CS1.6! Елчо! Ааа, не, стой, стой, няма тебе, айде, защо не ти влизат патроните? What? Леле. Времето спря, брат. Чай да хапна. Опа. Така. Аааа! Тъй няма да се разберем. Така. Къде си бе, пич? Липсваш ми. Не, не ми липсваш. Къде отиде, бе?
Е, стига да е. Ти си бил на малко ли? Аз бях на 13 кръв, аз бях на 13 кръв. Извънш бам. First person, леле! First person! 49! Но е, майко! Се... Майко мила, аз нищо не виждам. Така, къде съм? Тук съм добре. Въй, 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 въй! Оле, ле, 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 ле! Не, не ме осъкотиха. Още не искам такива игри, брат. Без троене. Пак ли те убиха? Аз тук се ориентирах къде съм и бам. Оле. Оле. Чай да ям рибки. Едно в едно ли съм? Да. Не съм. Лъжец! Не. Ми брат, не виждам! Първ път се. Да, вече сте двама. Айде, трай харда. Айде, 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 лъгай, лъгай, лъгай! Кво? Това е френци. Така, това е бокс файт. О, сега ще ви видим. Аз не мога да строя, бе, брат. А, вие си бите, окей. А, моля? Ето, мале... О, един я го кракнах! Излезме, котенце! Майко мила! Така, оцелен. Защо горя? Стара. No scope, no scope! Този, защо хилва? Това съм аз. Аха, искаш ли да умреш? Елчо. Искам да изгориш. Кво е това? Какво е това? Защо презареждам 3 часа? Я се разкарвам, бе! Ама друг който да спира, да. А не, това ме хилва. Това какво прави? А това гори? Не знам, но... Да заредиш. Да, малко бавно зарежда. Не, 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 ти се разкари от мене. Айде! Къде си, пич? Пане, не те оцелих. Пати ли си, бе? Къде си? Айде, бе! Брат, това зарежда половин час. Да, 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 много бавно зарежда. И така, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Също така имам една малка подробност. Ако искате да цъкате с мен, единственото нещо, което трябва да направите, е да влезете в Discord сервера ми, за който линк ще може да откриете долу в описанието. Разбира се, ако желаете още такива епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!